Никито Колев. Никито Колев. Никито Колев. Момче като мен няма работа с теб, защото сутрин в обора със свидетелство за мен. Момче като мен има работа с теб, защото ще дойде и ще те изгърми. Момче като мен, много работа с добичета. Момче като мен, има много пичета. Момче като мен, много съм заед и се отпускам като ненормален. Искам да съм номер едно. Номер едно. Hi, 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 hi. Кажи ми, даваш ли сега? Имам даже и свиня. Кажи ми, даваш ли сега? Ще ти дам една подаръче. Търся си аз една жена. Ще си я намерим някой ден. Имам даже и свиня. Но съжалявам, защото тя не е при мен. Имам даже и свиня. Имам даже и свиня. Ще си намеря аз една жена. Здравейте! Благодаря, че гледате този видеоклип и вие сте видяли. Вие такова ще се намеря някой ден жена. Но питате ме за свинята, обаче не можах. Свинята не е тук вътре бънка, тъй че и да, виждате ми най-вече, че това е в къщи. А не това, дето ми обещаваше да го но сега няма как да го снимам там, защото вижте. Вижте колко стъкла да са се изпотили и нямаме пари да си купим нямаме пари да си купим лекарства и ще се разболея и просто разбирате ме. И ми позволя даже да излизам вънка, защото вече стана студено. А и днеска е декември. Чакайте да ви го покажа от по-близко. Декември месец. Само да ви го покажа. Ето, само няма да се вижда хубаво. Така, декември. В момента сме 30 декември. След един ден ще отиваме да... Вие знаете. Да празнуваме новата година. И въпреки, че не можем да намерим къде, ще я снимаме в братовчетка ми. Вие знаете, но сега ви казвам, защото сега се сетихме. И също забелязайте, че не съм с дълга коса, нали? А иначе когато снимах клипове, бях с дълга коса, но сега вече не съм. Това беше от мене и ще седим, когато се видим. Чао!